Здравейте, това е най-продаваната електричка в света и сега ще видите какво има под капака, копето и други неща. Това тук е зарядното на колата, основен елемент. Това е сервото за спирачките и за волана, чистачките, течността, а по-надолу е термопомпата за климатика, която лятото е студено, зимата е за топло. Сега ще видите тази кола има автоматични фарове, както автоматични стъкла и автоматични огледала. Ето ги тук стъклата, електрически, автоматични. От тук се контролират огледалата ляво-дясно, както и нивото на фаровете. Нагоре ли да свети, надолу ли да свети. Ако на някому трябва допълнително пространство за багаж, може да сложи кутия, да сложи голям телевизор отгоре или стълба, на който каквото му е удобно. Много е здраво. Сега ще видите и другите неща по арматурното табло. Това тук е скоростния лоз. Задна, напред, неутрална. Като се паркира на неутрална и с ръчна спирачка. S е когато искате да карате по-спортно и да сте по-бързи. Това тук е таблото с информация. Волтаж, каква е разхода на енергия в момента. Ето, например, днеска сме минали 81 км, остават 91 и сме 2 км над лимита, който е даден от производителя 180 км. Тук се показва разхода на електричество в момента, а това е нивото на батерията. Това тук са нивото на гумите, има датчици във всички гуми. Това тук вече е управлението на целия Android. Има всички необходими апликации, включително и Bluetooth, както и браузър, ако имате интернет. Но ето ви 360 градусови камери, отляво, отдясно, отпред, отзад, от всякъде. Ето ви радиото, откъдето се наглася, и тук да си го свържете с телефона или за музика. Климатика се контролира от тук, пускаме го, работи много добре. Зимата ще ви топли, лятото ще ви охлажда. Изключваме го. Имаме две поставки за чаши, не са лоши, удобни са, както и удобна стойка за телефон и допълнително място за монети, визитки и на кой каквото му трябва.